нашият живот. Той ни кара да плачем и да се смеем. Това е нашият живот. Мечтаем, печелим или губим. Но да, това е нашият живот. Не можем съдбата да си купим, но можем друго. Можем да бъдем с тях, до тях и зад тях винаги, защото те са нашият живот. Те са нашето всичко. Аплодисменти, Мълчугани! От всички учебни часове в училище най-хубав е часът по... Междучасие. Часът по междучасие. Пътя е като живота. Има начало и край. Начинът, по който ще го завиш, зависи от теб. Израстват малък град с претъпкани квартали, деца по улиците, детски дискотеки, площадките пред блока и видеокасети. Училище на смени, бягахме от час, дърпахме момичетата от съседния клас. Мислехме, че няма толкова готини като нас, главата на бащата подавахме и газ. Следените сопчета, топката в двора, голямо междучасие, бой в коридора. Лятната ваканция, първата любов, лагери на работа на екс-един пищов. Не мислихме за кинците, винаги не стигаха, доките ни джобеха, не знам защо не спираха. Родителите ни тревога имаха, безгрижните години минаха. И студентския живот, сварката на бързано, четворката белот. Биви в неделя, мажихме пили, разхвърлям на квартира, правили се бъркоти. Трябва да работиме, сами да се оправяме, някой от компанията да тръгне се надяваме. Партията свършиха, изпитите минаха, някои от нас даже вече си отиваха. Само да се разболеш пътник, полицай ти спира и се чувстваш като престъпник. Много мои приятели напуснаха държавата, казват, че са си намерили нормална работа. Въпреки това обичам силно самите ни, не искам други граници да си прекарам дните ми. Толкова са простички неща, от малки знаят ги децата. Това е нашия живот, тук растем и се учим да си пеем. Това е нашия живот, да ни кара да плачем и да се смеем. Това е нашия живот, мечтаем, печелим или губим. Това е нашия живот, не можем съдбата да си купим. Това е нашия живот, това е нашия живот, това е нашия живот. Благодарим ви. Ще кажем ли на мама едно голямо благодаря? Благодаря! Целувки за майките. Те наистина заслужават да им благодарите всеки ден. Обичаме ви. Аплодисменти, Мълчугани. Страхотно.